Нема край, бо. Горанки, ще кажа за живот. Живот се прекъсва. Може да кажа нещо на моите гледачи от YouTube. Му веро на другарчето дърва да са топле. Сега съм близко до Гърция. Ела да. Значи мога да го топлю на другарчета Горан Фарин от Гевгелия. А главен снимата е Томче Гулев, трактористът. Да ви, дуй дървичка. Мора малко със слибме, тежък живот. Инче Горан, как? А значи ти си береш дърва, а там каргатите ти работят, че е да ги видим. Какво ката викат? Татко! Браво бе, другарче! Най-големто дърво го взима! Ей! Има жен ти да топли! Види го! Значи, горе он е само за Горан Фарина от Евгелия. Значи ова е Гевгелия, близко до гръцка граница. Може да го гледа другарче, дърва да му бера, мисли, не бива работата. Измързна е разим. Горан, ги отвори е границата, другарче. Дека лагиш да пътуваш? Я и ги тук. А дека лагиш да пътуваш сега? Имиш пасош? Европски пасош имиш? Дека лагиш да пътуваш? До Поликастро, къде Снежа Гулева. Аха, друго? И там Снежа е там, чека. Друго? Така да ги видиме, то Снежа ги определяме къде трябва да одим. Ти глума, че ги кажеш? Може да му помогна другарче, али? Да са топле, ва зима. Дойдех мавикна от дома маскурна, никъде не пиях. Аха. Само да му берам дърве, а? Що ги правиш? Те ли живот? Горам фарина. Не ли? Да, може да го топлиме другарчето. Томче, не си прави с мои филмова елузи. Друго ще ги кажеш. Айде да видим как ще го събориш дървото. От корен ще го изкариш. Го откачи ли? Браво. Значи вое, ако го сакте, от свака доба иде за всекой да работе, ама за пари, добри пари. Само евро. Па я како иде да работиш аргатен во Елада? 500 денара. Значи вое Горан Фарин от Гевгелия, свира армоника. Можеш го найти на веб-сайт от на радиотесакам.тк. Айде, приятно на всички.